следващата лекция и презентация на адвокат Петър Николов всъщност ще видим по какъв начин се прави опит вече в българското законодателство да се прилагат част от тези така спорни постановки или нови концепции. Адвокат Николов има опит във връзка с защитата на правата на родители и отмяна на подобни решения в няколко казуса през последните години. Надяваме се, че неговия опит, неговата експертиза също ще допълни картината на разглежданите от нас проблеми. Заповядайте, господин Николов. Добър ден на всички. Благодаря за вашето присъствие в този неделен ден. Искам първо да поздравя всички гости с успешният масов голям национален протест, който се проведе в вчерашния ден, който най-после българските медии отразиха обективно. Очевидно вече няма на къде. Гласът на хората не може да бъде скрит. Гласът на хората става все по-силен. Отзвукът, ехото не остава само между стените на онзи бермудски триъгълник, както каза вчера един от нашите съмишленици, а излиза дори извън пределите на България. Дай Боже, като тази красива мелодия от Родопите, която чухме и тази песен, да стигне и до космоса, защото тук очевидно говорим за бъдещето на цивилизования свят и за отношенията, които ще бъдат в семейството, ако изобщо след, да речем, 100 години има и продължава да съществува такова понятие, тъй като цялостната политика е насочена именно към това да няма семейства. В един момент хората ще осъзнаят, че предвид всички регулации, които им се налагат непрекъснато нови и нови, за тях семейството ще се превърне в едно бреме и те ще предпочитат собствения си живот пред това цял живот да страдат за отнетите си деца. Защото виждате какво се случва в чужбина и това ще стане и в България, да се виждаш детето веднъж на 6 месеца. Ами всеки ще ви каже, че това води до отчуждаване на детето от семейството и по никакъв начин не го реинтегрира обратно. И ако някой си мисли, че ключовата дата е 1 януари 2020 година, това въобще не е така. Първо, защото и до сега без тези закони, които ще влязат в сила, социалните служби у нас, подпомагани от различни неправителствени организации, неправителствените организации, подпомагани от други фондации от чужбина, действат. Те прилагат тази политика на практика. Закона е само една рамка за тях. Аз отначало не си давах сметка за какво става въпрос, когато се заех с първия си случай преди близо 3 години вече стана, от 2016 година, когато една жена от Сливен, казва се Даниела Колева, излезе пред телевизиите и помоли българския народ, помоли медиите за помощ, защото социалните бяха настанили децата в професионални приемни семейства. Като ако смея да кажа, едно или две от децата бяха настанени дори в семейство от различен на техния етнос, което, разбира се, с оглед на различни културни различия създаваше определени проблеми на самите деца. Действително, първоначално е имало нужда социалните служби и държавата да се намеси, за да помогне на тази майка. Нейният мъж е починал и тя е останала с 3 деца, на 1, на 2 и на 3 години, които трябва да се отглеждат, а тя остава без дом, няма как да работи, защото има 3 деца. Държавата ни отпуска никакви помощи, ни предоставят общинско жилище, защото нямаше адресна регистрация в град Сливен. Но
Параграф 22 в случая е, че за да имаш пък адресна регистрация, ти искат или договор за наем, или някакъв документ, че имаш имот в града. И така Даниела нямаше никаква възможност да се картотекира като нуждаеща се. В крайна сметка това, че тя се обърна към медиите за помощ, на нея много й помогна, защото това беше първия случай, в който гражданите действително се организираха да й помогнат, включително с правна помощ. Тогава аз и моят съмишленик Петър Низамов от Български юридически комитет за защита на майките с правни средства се включихме, свързахме се с кмета на общината, много бързо осигуриха жилище, отремонтираха го, тя започна работа и това беше момента, в който трябваше да бъдат върнати обратно децата в нейния дом. Но за наша изненада социалните служби отказваха категорично реинтегрирането на децата в семейството. Ние бяхме спазили всички законови процедури, бяхме покрили всички изисквания, социалните доклади сочиха, че жилището отговаря на всички условия, за да се отглеждат деца, че майката има съответно работа и може да поеме грижите отново за тях. Но това така и не се случваше повече от една година. През това време, разбира се, Даниела не се отказа от срещи с децата си, но те самите в един момент започнаха да я питат: майко, ние кога ще се върнем при теб, ще се върнем ли изобщо? Същевременно в тези приемни семейства на мен лично децата са ми разказвали, че са ги биели. Първо, те са били настанявани при много възрастни хора, които не са полагали особени грижи за тях. Предимно са ги заставили да гледат телевизия и ако случайно мръднат от канапето, получават шамар. И стигнахме до съда. Пред съда социалните отново казаха, че майката била неморална, защото, забележете, в рамките на една година тя имала втори приятел и нейните им морални качества били съмнителни и съответно била и уволнена от работа, поради което не следвало да връщат децата. Това бяха единствените причини. Всъщност никъде в социалните доклади не се сочеше никакъв конкретен риск за здравето, за живота и за развитието на тези деца. Въпреки това социалните служби ги задържаха, като ние имахме съмнение, че има и кандидати за усиновители на тези деца, защото те бяха доста малки и бяха подходящи за усиновяване. Благодарение на нашата съпротива това не се случи. Даниела обясни, че по време на този мониторинг, който осъществяват социалните, за да решат дали да върнат децата или не, тя е имала ежедневни посещения в нейния дом. Социалните се е карали да я напуска работа и да отива да отключи, за да видят дали е почистила, проверявали са и хладилника, дали има нещо сготвено. И това е било почти ежедневие. Като при ежедневните проверки на работа те са разрушили връзката и с колегите и работодателя, защото той самия не е искал да бъде ежедневно проверяван, а пък колегите на Даниела не са искали да вършат нейната работа, докато тя ходи да си отваря жилището при социалните. И всъщност появата на социалните на работното място води до това, че те разказват във всеки път колко лоша майка е тя и каква е нейната съдба. Едва на втора съдебна инстанция Окръжен съд Сливен постанови децата да бъдат върнати, като се оказа, че има период от няколко месеца, в който те са държани извън срока на съдебното решение, с който са настанени в приемни семейства и не е имало абсолютно никакво правно основание те да стоят където и да било извън семейството. Това е равносилно все едно да ви задържат в ареста на полицията без за повече от 24 или 72 часа, без да има основание за това. Като мотивите на съда бяха свързани с международното законодателство, където се казва, че бедността не е основание за отнемане на деца от едно семейство. Това е само една крайна мярка,
едва когато родителят не желая да се грижи за детето, действително той е опасен за него или изобщо липсва, изчезнал е, починал е, тогава децата следва да се настаняват извън семейството. Но когато има живи родители, които искат да се грижат за децата си, държавата, общината, общността е тази, която трябва да подкрепи родителя в това начинание, защото то е много важно за обществото и за самата държава, да има здраво семейство. За мен точно това е необяснимо, че по-старите конвенции на ООН предвиждат именно отглеждането на децата в семейна среда. Но тук може би ще говори колегата в следващите семинари, защото за мен има действително едно разминаване между новите международни политики и това, което отрежда международното право на стария свят, ако можем така да го наречем. Ние успяхме да върнем тези 3 деца, те и до момента живеят с майка си, тя намери своя нов мъж в живота, от който също има дете. Този мъж обаче припозна останалите 3 деца и те живеят, той замина да работи човека в чужбина само и само да издържа това семейство. Те към настоящия момент живеят доста трудно, но се справят. А и самите социални служби вече знаят, че това семейство е поставено под защитата на определени хора, адвокати и ако те отново отидат в нейния дом, те ще се сблъскат с нас след това в съда. Не след дълго дойде и следващият случай. Там ставаше въпрос за 11 деца, отнети от едно семейство в град Русе. И родителите ме потърсиха за помощ. Децата бяха взети от училища, от детски градини, от ясли, защото забележете, всички деца в това многодетно семейство ходят на училище, на ясла, на детска градина. Съответно бащата работи, а майката се грижи за тези деца, защото те са много на брой и тя няма възможност да работи. Случва се така, че в техния дом настава пожар. Изгаря квартирата им и те остават бездомни. 2 седмици или 3 седмици им трябват, за да си намерят жилище ново под наем, защото са много хора и сами разбирате, че това отнема време. И какво прави държавата в този случай? Общината им предлага някакво жилище, което е за основен ремонт. Вътре няма елементарни неща, дори инсталациите, бани, тоалетни са липсващи или са повредени до степен, че не могат да се използват. Хората естествено, че отказват да влязат в това жилище, защото то не става за живеене. И им предлагат една селска къща, която буквално е също полуразрушена, но някакси с подръчни средства става за временно живеене. И в този период, използвайки ситуацията, че те са бездомни, социалните служби решават, че децата са в риск. Те отдавна ги наблюдават, но точно този момент за тях е идеален. И когато, забележете, вече семейството е наело жилище и те са се преместили да живеят в него, няколко дни след това социалните, без те да знаят, вземат децата, т.е. отвличат ги буквално от училищата и от детските градини. И ги разселват буквално, представете си, в 10 приемни семейства, в различни общини около Русе, но на разстояние около 200 км някъде стигаше. До Горна Оряховица, Стражица, едното дете беше настанено и в кризисен център в Стражица. И аз трябваше да водя 10 граждански дела срещу социалните. Още в първото дело стана директора на този кризисен център, в който е настанено едно от по-големите момчета и каза на съда: аз не знам защо това дете е настанено тук. Каква е причината? На мен ми казаха, че то няма родители. Но всъщност детето е, освен че има родители, то е образовано, има хигиенни навици, чисто е, страхотно дете и аз ви моля, вие веднага да върнете това дете обратно на неговите родители. Естествено съда реши това, но на нас не предстояха още 9 дела
Разбира се, социалните използваха всички възможни средства, за да демонизират тези родители. Включително твърдяха, че те имат психически отклонения, че те са някакви сектанти, че горят дрехите, които им се подаряват, че буквално не гледат децата си. Това нямаше нищо вярно, но те използваха анонимен донос на един буден гражданин, който беше изпратил отворено писмо, което гласеше: уважаеми медии, политици, спите ли? Това семейство има нужда децата да бъдат взети. И по този донос всъщност става и това отнемане на деца. В крайна сметка ние доказахме, че родителите гледат децата си в абсолютно нормални битови условия, бащата има съответния доход, получава по-голяма заплата като шофьор в една транспортна фирма. Доказахме, че те са абсолютно психически здрави. Като интересното беше при събеседването с съдебния психиатър, че той след разговора с тях каза: вие сте абсолютно нормални, дори сте прекалено спокойни за ситуацията, в която се намирате. И каза, че той самият преподава на социалните служители в университета и много добре знае какво е тяхното ниво, т.е. че то не е особено високо интелектуално и въобще, и начина им на мислене. Разказа дори как те, понеже нямало какво да правят вкъщи, някои от тях стояли в събота в мола в Русе на детската площадка и следяли родителите и децата как играят на площадката или там в детския кът. И също сподели, че тя е на моето мнение, че на тези служители се дават изключително много права, по-високи дори от тези, които имат някои от нашите държавни служби за сигурност и специалните служби. Във връзка с това следение на личния живот, проникване, вземане на деца без съдебна заповед, изобщо без да имат съответната квалификация, и те имат повече права, отколкото, например, един агент от специалните служби. Това действително е така, защото аз в моята кариера, преди да стана адвокат, имам 7 години стажа в сферата на сигурността и знам какво представлява да получиш достъп до класифицирана информация, през какви сериозни проучвания преминава всеки един служител, изследва се неговото минало, миналото на неговото семейство, кръга от неговите познати, кръга от съседите. Минавате през много сериозни проверки, минавате и през съответно изготвяне на психопрофил, през медицински тестове, за да се разбере действително с какви са вашите качества. Тук имаме едни служители, които просто завършват някакъв университет с някаква специалност, вземат една диплома и получават страшно много права, такива, каквито им делегират законите. Ще продължа със следващия случай в този, след много тежка битка, в която аз получих и доста укори от различни хора, защото обществото беше много така поляризирано, дали трябва да се отнема децата или не. В един град беше създадено едно настроение срещу тези хора, че наистина трябва да им се отнемат децата. И трябваше да разбием тази предубеденост, защото особено в малките градове тя съществува. Определени хора, които имат по-труден живот, биват заклеймявани и след това е много трудно да докажеш, че това в действителност не е така. Имах случай също с едно дете, което страдаше от аутизъм. То беше настанено в семейство на близки, които действително се грижиха много по-добре от собствената му майка, която наистина имаше определени проблеми със своето интелектуално развитие. То беше очевидно по-забавено. Тези хора нямаха деца
бяха някакви семейни приятели, които действително това дете го бяха изправили, бяха го вкарали в училище и то беше отличен ученик. А когато са го взели, то дори не е можело да говори. При тях проблема обаче беше следният. Банката им взема апартамента със съдебен изпълнител и някой им дава съвет да подадат жалба, да не ги гонят от жилището, защото се грижат за едно дете. При което обаче разбрах, че има една нова схема. Съдебният изпълнител, когато иска да се улесни във вода в едно жилище, където има деца, подава сигнал до съответните социални служби. Това дете автоматично влиза в категорията на дете в риск, защото се казва, че когато неговите родители или близки бъдат изведени от дома, то няма да има къде да живее. И когато тези хора дойдоха при мен в кантората с това дете, полицията вече го издирваше заедно с социалните. И те се криеха. Родителите, аз им казвам така, защото самото дете им казваше мама и татко, плачеха пред мен в кантората и детето, което беше на 6 години, ги успокояваше и им казваше спокойно, няма да ме вземат. И тогава това, което аз сетих, че мога да направя, е да запиша едно видеообращение с тяхно съгласие, което веднага качихме в социалните мрежи. Самото дете разказа как той е заявило на социалните служители, че иска да остане с тези хора и те му казали, ние не сме на пазара. Това е бил отговора на един възрастен човек към едно малко дете, което те искаха да вкарат в някакъв дом, който изобщо не беше подходящ за него. И му бяха казали, ще влезеш в този дом, имай го в предвид, дори и да се криете, ние ще ви намерим. След обаче публикуването на този видеоклип, изведнъж нас ни поканиха най-учтиво на среща в съответната дирекция за социално подпомагане. Имайте в предвид, че допреди това предходният адвокат е бил изгонен с охрана от дирекцията. На мен ми отказваха да ми приемат всякакви документи да входирам, т.е. нашите жалби и оплаквания, директно ни отказваха да ги приемат. Но след публикуването на това видео, нас ни поканиха на среща. И за първи път аз отидох на среща с директора на социалните, защото има такова указание от министъра на труда и социалната политика, че гражданите нямат право да ходят с адвокат в социалните служби. Адвокат не може да присъства с тях на срещи, не може да ги защитава и вас, като отидете в социалните, ви казват, ако сте адвокат, ами вие тук защо сте дошли, нямате никакви права, довиждане. И се оказа, че това видео всъщност провокира социалните да направят така, че оказа, че може и детето не влезе в този дом. Но за да си отмъстят, те решиха да подадат сигнал срещу мене до адвокатския съвет с искане да бъда наказан заради това, че съм публикувал съответно видео, с което аз съм поставил детето в риск. Не те, а аз. Разбира се, адвокатския съвет извърши проверка, отказа да ме накаже, слава Богу. Нямаше и основания за това. Но това е един типичен пример как можем да се справим с социалните дори и извън съда. Но задължително ви трябва адвокат. Вече няколко пъти се явяваме дори само пред социалните и при появата на адвокат те веднага променят своята позиция. И ще разкажа накратко и за още няколко случая, тъй като времето напредва, свързани с отвличането на деца, които са за мен емблематични и те са от началото на тази година. Ще започна с делото в Смолян. Всички знаете или сте чували за Симона, майката, която беше обявена за олигофрен по телевизията. Някои журналисти отново снимаха разхвърлени стаи, мръсни и мизерни. И така, всъщност те искаха да обосноват защо нейното дете е взето веднага след раждането. Още след като излиза от нейната утроба, т.е. лекарите и социалните вземат това дете.
и тя не го вижда. Разбира се, отново стигнахме до съда, като първо се срещнахме с местните социални. Те ни обещаха, че бяха видимо притеснени и ни обещаха, че в срок до 6 месеца ще направят всичко възможно, за да върнат детето. И отново, след като ние се намесихме, обществената реакция започна да се изменя. Започна да се променя настроението. Във всеки случай, не знам защо, започват едни коментари от граждани в публичното пространство, как тези хора заслужават да им се отнемат децата, как те са лоши родители, измислят се всякакви истории за родителите, за нас като адвокати и хора. И това е много трудно и неприятно. Но когато влязохме в съда с Симона, се оказа, че тя е абсолютно нормален човек, който е бил следен обаче, тъй като е самотна майка, още преди раждането от социалните. В селото тя има конфликт с местния кмет, нейното семейство, което също става повод след раждането кмета да подаде един сигнал за лично отмъщение до самите социални служители. Когато влязохме в съда обаче, съдията попита социалните: вие защо сте отнели това дете? И те казаха: ами по устен сигнал от болницата. И тя ги пита: добре, какъв е този устен сигнал? И те дигат рамене и не могат да обяснят какъв е този сигнал. Не се доказа нито, че има сигнал и от кмета. Не се доказа и това, което се твърдеше за тези хора. И съдията буквално веднага разпореди, каза: ще ви напише решението и то ще излезе до 1 седмица и подгответе детето за връщане, защото няма никаква причина. Социалните бяха написали 3-4 листа доклад, който звучеше последния начин. Бабата т.е. майката има своя майка, с която живее. Казват: условията в дома, да речем, не са добри. Следващото изречение: бабата си пива. След това пак разказват и свършват: бабата си пива. След това пак разказват нещо. Примерно, тя има 3 сина, но бабата обича да си пива. И тази баба дойде в съда и каза: вижте какво, аз съм отгледала в Родопите горе 3 деца сама и в момента работя и продължавам да си гледам децата, защото те са големи, ама не всички имат работа. И това, че някой път се събираме приятели на маса, защото в конкретния случай, вика, ние се черпихме за раждането на детето, когато социалните дойдоха на обяд и ни свариха на маса. Това беше основният мотив: бабата си пива, бабата си пива, бабата си пива. И аз казвам: добре, какво като си пива? В крайна сметка, кой? И аз си пивам. И бати Валю си пива. Нали? Много други хора. Съжалявам, че не съм го сканирал доклада, но изречението бабата си пива го имаше около 20 пъти. В крайна сметка успяхме да върнем детето, то се гледа в това семейство. Искам да ви кажа, че в това село Арда се ражда сигурно по 1 дете на година. Значи вместо държавата да помисли как да положи усилия да направи така, че това дете да остане в това село, защото то ще е бъдещето на селото. Тия хора живеят там сигурно от векове и няма да слязат да живеят в града. И вместо държавата да направи всичко, трябваше ние да съберем средства, да направим ремонта, който искаш, защото те сега казват: трябва да се смениш до грамата, трябва да си купиш някакво бойлерче, примерно, трябва да си купиш пердета, защото нямаш пердета. Нали? И трябваше да се съберем хора, които имаха желание да дадат пари, да подобрим малко така условията в този дом. Но самите социални казаха, че спокойно може да се гледа дете. Сега през лятото върнахме още 1 дете, отвлечено от социалните, там пък случая беше друг. Майката умира, тя не живее с бащата, гледа общото им дете и тъй като тя работи като полицай
и ползва определени явно връзки или протекции, решава, че заедно с майка си, бабата ще продължи да гледа детето, а не неговия баща. И в момента, в който жената умира, детето, което живее в град Варна, изчезва. Бащата идва и казва: ами детето отивам на училище, детето да го взема, защото разбирам, че майка му е починала и аз трябва да продължа да се грижа за него. Детето го няма. И никой не може да ме каже къде е това дете. Казах до омбудсмана и тогава едва омбудсмана ми отговори след някаква проверка, че детето се намира в Силистра, взето от социалните от училището във Варна. Значи силистренските социални, които нямат никакви права във Варна, са отишли, взели са детето, отписали са го от училище, записали са го в техния град. Представете си за какви нарушения става въпрос. И детето се настанява при баба си с мотива, че баща му бил много опасен за него и детето се страхувало. При положение, че бащата, благодарение на това, че майката не му го е давала, не е виждал детето 2 години. И той водеше много дела, беше завел срещу майката за това, че тя не му дава детето. Но сами разбирате, че след като тя работи в държавните институции, те по никакъв начин не оказват съдействие на бащата. Дори той ми разказа как те твърдят, че не могат да намерят майката, която е полицай, за да й връчат призовка. Той им казва: ама тя работи в полицията, идете там и връчете призовка. В крайна сметка успяхме да... Тук интересното беше, че социалните от град Варна казваха: ама тия социални от Силистра не са прави, изобщо нямат никакво право да вземат детето и че бащата е абсолютно нормален човек, който има жилище, има работа, има финансови възможности, има подкрепата на своите близки и роднини. Интересното беше обаче, че след отвлечението на детето, върху него беше упражнено, как да кажа, манипулация от страна на тези служители, на психолози, и на учители и така нататък, че то трябва да остане да живее в Силистра и беше наизустило една реч за съда, повтаряше едни и същи думи, които преди това ги повтаряше и бабата. И съда разбра, че всъщност детето е умишлено отчуждавано поради родителския конфликт, за да не иска да се върне при баща си. Въпреки всички опити на социални, на роднини по майчина линия, съда реши, че няма абсолютно никакъв риск по закон, но това дете беше буквално отвлечено, може би близо 1 година. Сега в момента имам случай с 3 деца. Интересното, че отново има анонимен донос от родилното отделение. Майката ражда, тя отново е многодетна майка, ражда дете и остават 3 от децата, тъй като тя има общо 5 деца. Остават 3 от децата си при баба си на село, при майка си, т.е. на село, при бабата да ги гледа, заедно с нейни племенници и така нататък. Те са голямо семейство и тя се чувства сигурно и ги оставя там. От родилното отделение обаче подават анонимен сигнал, че тъй като тя е родила, това дете се намира в риск. Т.е. писмото на родилното отделение е едно изречение, в което се казва: Богдана роди дете, детето е в риск. Социалните какво правят? Отиват в тази селска къща. В този момент бабата е излязла до почта да си вземе пенсията. 2 от децата са в една стая, едното е в креватчето, другото го храни с мляко, а големия пълнолетен племенник, който ги оставил, който ги наглежда, е в друга стая и той каза: на мен ми прилуша, падна ми кръвното и аз просто отпуснах да се подремна в тая стая. И никой не е разбрал кога социалните са влезли, всичко е трябвало точно 5 минути, влезли са в дома, видели са децата, не са потърсили абсолютно никой в къщата, не са се обадили нито на майката, нито на бабата, просто са облекли децата и са ги извели. След това майката разбира, че децата са настанени вече в професионални приемни семейства. И социалните започват да си измислят. Децата имат въшки, имат бълхи, имат обриви, все такива повърхностни, естествено, здравословни проблеми. В момента чакаме съдебното решение. Разпитахме личния лекар, който
е прегледал децата няколко дни след настаняването в приемно семейство и той отрече да има данни за въшки, за бълхи, за обриви, каквито бяха описвани в това дело. Много беше интересно как провеждахме разпитите с социалните. Те казват, ами аз отворих тенджерата на печката, за да видя какво има за ядене и имаше сготвена пилешка супа. Но според мен нямаше храна за децата. В следващия момент казва, едното дете хранише с друго, 4-годишното дете хранише 2-годишното с мляко, но това е риск, защото детето може да се задави. Когато ги попитах какъв друг риск има за техния живот, те ми отговориха, ами в стаята има контакти, ами има нож в кухнята, и те казват, да, ама нашия плот е на високо, няма как детето да стигне този нож. След това ги питах, студено ли беше в къщата, защото е било април месец. И те казват, ами, не беше студено, а децата бяха ли облечени? Ами да, ама според нас малко по-леко облечени, отколкото трябваше да бъдат облечени. И всичко това в крайна сметка се извежда в... Да, всичко това се извежда в категорията на риска. И новото законодателство е насочено именно на там, че всяка една житейска ситуация може да постави детето в риск. Детето на абсолютно всеки един от нас. Благодаря ви за вниманието. Благодарим на адвокат Петър Николов, който с неговите казуси илюстрира някои тенденции и ни показа опасността от възможности за субективно тълкуване на определени факти и обстоятелства или пък тенденции, които подготвят почвата за нови промени в нашето законодателство, за което ще чуем от адвокат Илияна Мавродиева Ангелова. Всъщност, ако това, за което ни така беше представено до сега, са възможности за злоупотреби, за субективно тълкуване, което при намесата на адвокати и съдебните власти виждаме, че се променя, то ако подобни тенденции се узаконят и станат вече правни норми, правни възможности, то тогава да видим какво ще последва и всъщност има ли противоречие с Конституцията.